искам да ви питам нещо. От цяла София, ако трябва да изберете място, за което можем спокойно да кажем, че е меката на купона в София, кое ще е? Люлин! Студентски град. Е, ма не, това е меката на купона. Това е на гадния купон. Така е, но е факт, че... Центъра на София има хубави ресторанти. Така е, Криси, но е факт, че най-много заведения, барове, дискотеки има на територията на Студентски град. И това трябва да се промени. Има и библиотеки, но можете ли да предположите колко? Къде са, бе? Според мен една библиотека да има. Две, три, седем. Максимум една и половина. Една и половина. Една и половина. Така, две са библиотеки. Къде са тия библиотеки? Никой не ги знае. Криси, не знам, не живее в Студентски град, но са две. Добре. Едната е университетска библиотека, в която има около 20 места, ако иска някой да седне там да учи. О, библиотека огромна. Да. Слава Богу, обаче има млади хора, Криси, там, които знаят, че са в Студентски град и в този период от живота си, в който учат, за да учат. Правят всичко възможно, за да помогнат и на колегите си да намерят място, където могат на спокойствие да седнат и да се готвят. Сашо се срещна с тези млади креативни хора и сега ще ги видим. Защо учите на пейка, не да кажем в общежитието? Общежитието е доста неприятно. Има доста хора, които в този ранен час... Колко са? 20-30 човека? В стаята сме повече от двама човека и е просто неудобно един да учи, другите да спят и да се шуми. Добре, бе. Финансово право на фитнес площадка в парка в Студентски град. Ами няма нищо общо, но просто няма къде да уча. Университета ми е прекалено далеч, а библиотека, аз не знам къде има в Студентски град, която мога да използвам. Кое е най-странното място, на което си учил? Ами веднъж колата на една бензиностанция, като няма къде да уча в Студентски град, затова там седнах. Тъй като с моята съквартирантка сме малко шумни и се налага, когато ни се налага двете да учим заедно, едната да учива на стълбите в общежитието, другата да чете в стаята и след половин час, примерно, двете се разменяме, тъй като си пречим малко. Според вас, дали ще е по-комфортно за студентите, ако се създаде пространство, на което те да могат да учат? Тоест това място да е само и единствено за учене? Би било доста удобно. Лично аз бих ходил там постоянно. Ще се опитам днес да го напиша, защото днес е крайния срок. Добре. Айде. Добро утро. Крайният срок на кое чух? Извинявай, послушах разговора ти. Крайният срок за една курсова работа. Какво учиш? Журналистика, но нямаме учебник по този предмет. Журналистика. Язи ми тогава микрофон. Една много болна тема. Защо в Студентски град няма нито една книжарница? А знаеш ли колко дискотеки, сръбски скари и така нататък има? Над 200 заведения има в Студентски град, което предвид, че сме в Студентски град, който се нарича Студентски, е доста странно. Моето мнение е, че трябва да съществуват специално отредени места за учене, които би трябвало вече да ги има, защото, както казахме, сме в Студентски град, където има предимно студенти, които са тук, за да учат. И докато си го помисля, то почти се случило. Имахме едни много сложни домашни записани. Преди година се наложи една късна вечер да учим в една бизнес-станция. Оттам, след като видяхме, че тази бизнес-станция има повече студенти, отколкото има работещи, решихме, че не може това да продължава по този начин. Има наистина много заведения и места, къде те могат да учат да забавляват, но библиотеката в Студентски град е една. Първоначално, след като ни хрумна самата идея да направим пространство за учене, решихме да я валидираме и питахме самите студенти. От тях имаме над 1000 отговора, като 80% от тези студенти казват да, нямаме къде да учим и да, трябва ни място, което да работи денонощно, за да отговаря на нашите потребности. Това помещение ще работи на принципа на нестопанска организация и учредихме такава. Събрахме определено финансиране, тъй като спечелихме една програма на Столична община, имаме началното финансиране и си намерихме помещение. И в момента сме на живота, на което имаме помещение, което скоро може да започне да работи. Общината, понеже явно сте си общували с тях, това не е ли тяхно задължение да осигури място, където студентите в Студентски град, по дяволите и аз така да се възмутят да учат, а трябва да се създават неправителствени организации, да се търси финансиране и така нататък. Попитахме община София, по-скоро община към район Студентски, която е.
Молихме ги за помещение. Те ни казаха, според вас това не е ли нещо, което университетите трябва да се дават, не е неправителствените организации. Също така общината каза, че няма общински имоти, които да отпусне за такава цел в студентски град. Говорихме с някакво университета, те обаче не искат да ни дадат помещение, което да работи за всички студенти, а не само за тяхната аудитория. И накрая ние стигнахме до средния вариант, просто ще си наемем помещение. Малко повече за мястото да ни покажете, може би да ни разкажете. Ами нека влезем направо вътре да го видим. Докато влизахме, се чудех дали имате някаква информация за съпоставката между заведенията в студентски град и библиотеките. Намерихме неофициални данни в един медиен сайт, че към 2017 заведенията вече са около 250. Решихме да направим прости сметки, отворихме няколко сайта и осъзнахме, че това са заведенията, колкото има в 5 областни града в България. Ние не искаме да затваряме заведения, тъй като когато има млади хора на едно място, има търсене както на забавление, но така трябва да има търсене и за това, което реално ти си дошъл. Смятаме да разположим по двете страни доста маси с столове за учене, като нормални бюра. На няколко места ще пръснем компютъри с достъп до интернет, в случай, че някой не може да не се своя. Цялото място ще е изпълнено с достатъчно силен интернет за всички. В центъра на стаята ще има няколко диванчета и по-големи маси за групово учене и групови проекти. В студентски няма и място, където се правят културни събития. И реално ние ще направим това пространство, като това място има вторична функция. Освен да позволяваме ли къде студентите да учат, къде хората могат да направят събития за самите студенти или нещо, което е свързано с културата и студентите искат да видят. По този начин ще осигурим и това. Какъв ще бъде достъпът до това място? Основно ще се идва с картов достъп, с устройства на входа на изхода. Ще има и карти за 24/7. Какво ви предстои от тук нататък? Как смятате да се справите с това място? Както виждате, в момента има доста работа по него. Първо трябва да видим как да изолираме тавана, тъй като трябва да има звукоизолация, все пак на нас е жилищна сграда. Искаме да пребоядисаме стените, да брандираме самите прозорци, трябва да осигурим обзавеждане, което да бъде мултифункционално. Study Hub, както се казва, нашето пространство. В момента се финансира от частни компании, които искат да вложат нещо в нас. Имаме отворена кампания за набиране на средства. Ние имаме банкова сметка, на която приемаме дарения. Приемаме не само парични, но и материални дарения, тъй като имаме нужда от доста неща. Надяваме се хората да виждат нашата нужда и да решат, че това е проект, в който могат да вложат нещо от себе си. Аз съм много разтърсена от този репортаж, защото животът е хубав, но е абсурдно в един студентски град. Значи, представете си един огромен, да речем, кампус в столицата на една страна, да има 250 заведения и да няма една библиотека или едно място, където да се учи. Браво на тези млади хора, защото инициативата е тяхна, които намират някакво пространство, за да не четеш по бензиностанции, да, и в градинки. Да, казваш, че това бензиностанциите са новите библиотеки. И между другото, хайде малко там да видят и в Столична община, да видим как се дават разрешения, какви са тия безкрайни клубове, и то са дулнопробни челготеки. Видяхте ли младите хора, облечени навън, с кой къде намерил седнал, за да чете, да учи от тези, които искат да учат? Сега, разбира се, те могат, аз моите студентски години много си ги прекарвах в Народната библиотека и сега може да се отиде там, но все пак е далечно. Ти живееш там, аз съм била и в кампуси в Америка, но вие не можете да си представите, аз там заведение не видях. Аз виждам само места и няма и да видя. Но първо да ги поздравя за страхотната инициатива. Чудесно. На 11 май честваме деня на библиотекарите. И знаете, Свети Кирил и Методий по стари методи. Много се радвам, когато виждам млади хора, които не мрънкат, а предприемат нещо и действат. Надявам се да имат успех и наистина повече хора да прегърнат тази инициатива. В Кремьорната разказвах на Юли какво си спомням от моето учене. Имахме божествена библиотека, където си прекарах по-голямата част от времето. Много хубава менза, където ходех да хапна, и много хубави игрища за плажен волейбол, които бяха безплатни. И това е наистина нещо, което ми е останало. И да имаш такива условия е, може би, най-базисното и най-нормалното нещо, а на нас ни се налага да представяме това като новина и като светъл лъч. Не знам дали не го... Пазара не определя, за съжаление... Пазар определя, за съжаление... пазар за заведение, не, и някои други бачки. Това е въпросът. Което на Вишо Личи има и
и млади хора, които пък искат да стават. Аз съм от хората, които също не може да уча, когато е с много хора, когато някой шуми, някой се движи около мен. На мен също ми трябва малко и предполагам, че тези хора, някой сега ще си каже, еми, що ми си седат в общежитията да си четат или какво, като има други хора? Ми, всеки човек учи по различен начин. Може би тези хора не могат да... Хора, представете си колко народ живее в този студентски град и има 250 заведения. Какво е това безумие? Всички студенти в студентски град. И не става, като цяло, животът на студентите в студентски град е под всякаква критика и не става въпрос само за това, че няма къде да учат. Те живеят на толкова мизерни места. В момента, нали, ремонтират голяма част от общежитията, но като цяло те нито имат нормален живот, за да живеят в нормални общежития, нито има къде да учат. Малко е странно, че е създаден цял студентски град, в който нищо не е както трябва. Чакай, е създаден, всичко си е било окей. Еми да, но това е преди много години и сега вече животът там изобщо не е нормален. Просто разрешенията за тия заведения да бъдат много строги. Ма то има, една малка част от така наречения град е студентски град. Всичко останало е нормален град, наречен студентските тъп. Юли, ти не знаеш какво става причина... там. Пълно е с едикви си хора, които отиват да търсят едикви си студентки по тия заведения. Просто е судом и гумор. Баща ми в момента офиса му е съвсем близо до студентски град и той с... Едно прискърбие си спомня едно време, когато той е живял там и когато е учил на какво е приличало. И всеки ден, когато се налага да мине с колата, вижда реално как между общежитите са нацвъкани всякакви постройки. Да. Едно от най-неприятните неща е да видиш студентски град на светло. И всичко наистина. Е челботеки. Наистина. Да, така е. В смисъл на тъмно по-се ядва, нали? Ама наистина поздравявам тези хора за тази инициатива. Да, браво на това е едно от нещата, от които категорично имаме нужда. Ще отидем да го видим, като стане готов. С най-голямо удоволствие. Е, супер.